Добър вечер, уважаеми дами и господа. Вие сте с новините на телевизия Черно море. Аз съм Татяна Кисьова. Започваме с най-важното от деня, а именно зимната обстановка. Проходими при зимни условия са пътищата във Варна и областта. Телефонът на дежурния диспетчер в община Варна, който приема сигнали от граждани денонощно, е 052-820-112. Петте жилищни района във Варна се обработват от фирмите по снегопочистването. Това заяви Купен Пашов, началник отдел дейности по защита на населението в община Варна за Черно море. Приоритетно се обработват маршрутите на градския транспорт, наклоните и постъпите към учебните заведения. През нощта ще има повече машини, които да продължат с почистването. По повод сигнали на зрители за необработени участъци с луга в Младост, Пашов коментира, че приоритетно се работи по основните пътни артерии на града. Телефонът на дежурния диспетчер в община Варна, който приема сигнали от граждани денонощно, е 052-820-112. Градският транспорт се движи нормално до този момент. На разположение са снегопочистващи машини, сол и луга за опесъчаване. Предвидено е при извънредна обстановка да бъдат мобилизирани още машини и персонал. В цяла Варненска област пътищата са проходими. Те се почистват от 21 машини, няма закъсали по пътищата или бедстващи. Това заяви за Черно море областният управител на Варна Стоян Пасев. Преди коледните и новогодишните празници ви показахме какъв е потокът от пътници на ЖП гарата във Варна и за къде пътуват те. Днес наш екип посети автогарата в града, за да провери как избират да пътуват хората във вече мразовитите дни. На автогарата във Варна в деня на първия сняг имаше доста пристигащи от празничната си ваканция или заминаващи си от роднини и приятели в града. Имаше и хора от селата край Варна, които бяха избрали днешния ден за пазаруване в града. Някои хора споделят, че предпочитат пътуването с автобус, защото придвижването им става по-бързо и избягват големите закъснения на влаковете. Връщам се тъкмо от Димитровград. Защо предпочитате да пътувате с автобус, а не с влак, да рече? Еми, защото е по-удобно. За дълго пътуване предпочитам влак. Друга причина за по-големи предпочитания да се пътува с автобус вместо с влак е разликата в цените. За повечето населени места автобусните билети са с 2-3 лева по-евтини от тези на влаковете. На 3 и 4 януари българските държавни железници отпускат допълнителни вагони за някои от влаковете от и към Варна. Днес е ограничено движението на камиони над 12 тона по автомагистралите. Забраната важи до 20 часа. Целта е повишаване на безопасността при пътуване и увеличаване на пропусквателната способност. Във връзка с зимната пътна обстановка от Агенция пътна инфраструктура предупреждават, че е необходимо шофьорите да карат внимателно и със скорост, съобразена с метеорологичните условия, да спазват въведените ограничения, пътната сигнализация и указанията на пътна полиция, която следи и предприема необходимите действия за организацията на движението. Всички граждани и транспортни фирми могат да получават информация за актуалната пътна обстановка през денонощието на телефон 0700 130 20 в Агенция пътна инфраструктура. В агенцията целогодишно при 24-часов режим работи ситуационен център, който събира и обобщава данните за състоянието на републиканските пътища. На 3 януари последният от 4-те почивни дни за нова година. До 20 часа се ограничава движението на товарните превозни средства над 12 тона по автомагистралите и натоварените пътни направления. След дългата ваканция, утре учениците, учителите се връщат в класните стаи. Техници, отговарящи за отоплителната система, извършват проверки на уредите в училищата и детските градини във Варна и областта. Допустимата температура в стаите е 18 градуса. Учебните занятия ще бъдат подновени от утре с нормална продължителност във всички училища във Варна и областта. След дългата ваканция и много ниските температури, още днес се взимат мерки, за да се подсигури изправността на отоплителните инсталации. Това каза началникът на регионалния инспекторат по образование Венцеслава Генова. Директорите имат готовност винаги след такива дълги празници да пробват системите в последния ден преди учебния, да викат по-рано на работа техниците, които отговарят за отоплителната система. Към този момент няма сигнал за проблем с инсталациите или за други пречки. Пробите вървят добре, парното се включва по-рано. Учебни занятия ще има с нормална продължителност на часовете. Това важи за всички училища в града и областта, обясни Генова.
Тя допълни, че някои от учебните заведения разполагат и с климатици, както и с други отоплителни уреди, които могат да бъдат използвани при нужда. Същите мерки важат и за детските градини в града. Там инсталациите също се подготвят предварително. Допустимият минимум на температура в класните стаи е 18 градуса. Топли напитки и смени на продавачите на един час помагат на търговците на открито на пазарите във Варна да изкарат зимата. Минусовите температури не позволяват да се продават зеленчуци, останалата стока се продава добре, твърдят търговци. Сланина и цитрусови плодове бяха продуктите, които малцина търговци продаваха на най-големия открит пазар във Варна при температури от минус 10 градуса. А в момента не е минус 10, тя е по-малко, но сутринта беше нормално. Тя за цитруса не е проблем, но за зеленчуците е по-голям проблема. Заради това не сме излезли с зеленчуци, само с цитруса. Ами зимата е по-трудно, отколкото лятото, защото лятото все пак горещини, нали, топличко побива. Но при минус 10 градуса малко трудно се работи. Ето сменяме се тук с момичето, което е на щанда. Един час я, един час аз, е така, за да минава времето. Проверката ни показа, че при минус 8 градуса на пазара не липсват както търговци, така и клиенти. Нормално е да са благословени тези хора, които работят в тези минусилни температури, защото и на мене ми се наложи днеска да си купя нещо. Трябва да ги похвалим тези хора, обаче трябва да не се пазарим в днескашния ден, а те да вземат мерки, че да ни измръзнат. Който може да издържа, аз мога да издържа. Много топли напитки, търпение и най-вече надежда за една по-добра 2016 година крепят и търговците, и клиентите на пазара. Болничните вече електронно в Националният осигурителен институт, така срокът за изплащането им ще се съкрати. Новата система ще позволи поне 900 000 души да получават по-бързо обезщетения от НОИ. От началото на тази година работодателите ще подават документите за болничните и други обезщетения от Националния осигурителен институт по електронен път. Всеки задължен по закон, който подава повече от 10 документа, трябва да го прави задължително с електронен подпис или да упълномощи друго лице да подава информацията също по електронен път. Това ще направи възможно съкращаване на срока за изплащане до 10 дни. Електронното подаване на документи за изплащане на обезщетения ще спести досегашното задължение осигурителите да посещават офисите на НОИ. Все пак, ако документите са до 2 на брой, те могат да се подадат на хартия, а от 3 до 10 да се занесат на електронен носител. Регистрацията на електронен подпис за подаване на декларациите или упълномощаването на друго лице, което да го прави, може да се извърши през сайта на Осигурителния институт по всяко време и отнема няколко минути. От НОИ уточняват, че електронното подаване вече е задължително за болничните и другите декларации, които ще постъпят при работодателите след 1 януари. За тези до 31 декември отчитането все още е по стария ред. Очаква се около средата на януари да знаем дали ще се разболеем от грип или не. Още в началото на февруари се очаква да се достигне пика на грипните заболявания. В грипните вируси, които очакваме тази зима, няма да има изненади. Щамовете, които ще циркулират по територията на нашата страна, са ни добре познати от последните години, каза директорът на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Тодор Кантарджиев. В над 90% от случаите грипът идва точно към края на януари, каза доктор Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор по отношение на грипната епидемия и новите щамове. Началото на февруари се достига пик на епидемията средно за страната. Това не изключва в рамките на 2-3 седмици някои райони да са първи, а други да закъснеят. За нашата неголяма територия в рамките на 2-3 седмици грипът успява да обхване цялата страна, заяви още той. В развитието на щама има закъснение от около половин месец. Октомври-ноември имаше вълни на респираторни вируси и други заболявания на горните дихателни пътища, които определено не бяха грип. Според специалисти, хората нямат изграден имунитет, не са изградили нужните антитела. Свинският грип вече пета година циркулира. Очаква се около 10-11 януари да знаем какви нива сме достигнали и какво се случва. България е сред първите места в Европа по отношение на помощта, която оказва за бездетните двойки. Годишно се дават между 12 и 17 милиона лева за процедури.
Между 12 и 17 милиона лева годишно дава България за инвитро процедури, като това е една установена добра практика, коментират специалисти. Държавата отпуска до 15 000 лева за лечение на безплодието, за 3 опита инвитро по 5 000 лева. За изминалата година очакванията са да са родени около 1000 бебета инвитро, след като през 2014 година са били родени около 900. Окончателна статистика ще има към март. Това е седмата година на работа на фонд инвитро. Той е национална гордост, защото България е на едно от първите места в Европа по отношение на помощта на държавата за бездетните двойки. Пациентите вече не се страхуват, че нямат да получат парите си за процедурите, защото средният период на чакане за получаване на парите е между 7 и 8 месеца от датата на подаване на документите. Тенденцията към увеличение на инвитро бебетата е в противовес на общата тенденция към спад на раждаемостта. По все още неофициални данни, през 2015 година новородените са с около 6000 по-малко в сравнение с предходната година. През 70-те години на миналия век годишно се раждаха около 140 000 бебета, а днес се раждат по 60-65 000. Акценти от международните новини. Турският град Истанбул, който свързва Европа и Азия, за първи път от много години посрещна новата година с обилен снеговалеж. Втори ден градът е под снежна покривка. Европейският комисар по цифрова икономика и цифрово общество Гюнтер Йотингер предупреди властите в Полша, че ще задейства процедура, която може да доведе отнемане на правото им на глас за общите решения в Евросъюза. Санкцията може да бъде наложена заради новоприетия закон, позволяващ на полското правителство да назначава без конкурс ръководителите на обществените медии. Еврокомисията ще разгледа въпроса още на следващото си заседание, насрочено за 13 януари. Приемането на закона предизвика международен скандал. Действията на управляващата партия Право и справедливост предизвикаха протести в Полша. Иранци, разгневени от екзекуцията по-рано в събота на саудитски шиитски лидер, штурмуваха посолството на Саудитска Арабия в Техеран, като разграбиха и опожариха части от него. Полицията е успяла да отблъсне мъжете, а външното министерство на Иран призова към запазване на спокойствието и зачитане защитата на дипломатическите обекти в страната. На 2 януари Саудитска Арабия съобщи за екзекутирането на 47 души по обвинения в тероризъм. Новината предизвика вълна от протести в Близкия изток. Сняг едва сега започна да вали във френските Алпи за голямо облегчение на туристическата индустрия и скиорите. Според тях снегът е закъснял, тъй като имало нетипично високи за сезона температури. Някои туристи са разочаровани, защото едва на последния ден от почивката им започва да вали. Сняг започна да вали и в Италия, в долината Аоста. Очаква се да има повече сняг идната седмица. Условията също се подобряват и в Австрия. Хиляди хора са заети в ски индустрията на Европа. И преди да се разделим, напомняме ви, че сигнали можете да подавате както на оперативния дежурен в община Варна денонощно на телефон 052-820-112, така и на редакционните телефони в телевизия Черноморе и на имейл адреса ни news@черноморе.tv. Разделяме се пожелания за приятна и спокойна нощ, уважаеми дами и господа. Довиждане, до утре!